След среща, продължила над 3 часа, превозвачите и управляващите си стиснаха ръцете и обявиха, че този жест не е само символичен. Всички сме в една лодка и ако искаме България да просперира, диалога трябва да бъде спазван от всички страни и уважението трябва да е взаимно. Въпреки възстановения диалог, национален протест утре ще има. Тъй като реално нямаме абсолютно никакви конкретни решения към днешна дата и ние имаме морален ангажимент към нашите членове утре да излезем на този протест. Превозвачите обещаха протестите да бъдат мирни, но поставиха и условие. Важно е да подчертаем, че срещу нашия поет ангажимент за мирен протест седи ангажимент от страна на правителството за спиране на репресивните мерки към всички превозвачи. Кабинетът анонсира и мерки заради скъпите горива. Сред тях цената на биодобавката за юли, август и септември да бъде намалена между 150 и 200 долара за тон. И още. Премахваме акциза на природния газ, втечнения, нефтен газ и метана. ДДС ставката за природен газ, втечнен газ и метан ще бъде 9%. До края на седмицата ще бъде сформирана и работна група в Министерството на регионалното развитие във връзка с детайлите по тол системата, обхвата и цената й.